През 1978 година в бивша Югославия се създава една легендарна група, която пълни стадиони и зали в България, а плочите й се продават в милиони тиражи. Поколения българи се влюбват в песните им. В песните им влюбих се и аз. Български камиони идваха и извозваха цялата ни техника и озвучителна апаратура. Във всички градове билетите свършваха и отвън оставаха да слушат и да гледат още много, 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 много хора. Концертите се провеждаха на градските стадиони. Истинска истерия предизвиквахме навсякъде. Хората се катереха по оградите, защото билетите свършваха много бързо. В някои от градовете се връщахме за още концерти. Ние наистина бяхме като Rolling Stones в онези времена. Идвахме сякаш отвъд завесата. Плащаха ни толкова много, колкото изобщо не можехме да похарчим. Това са думи на големия Владо Каленбер! Скъпи приятели, от Загреб, Хърватска, възкръснали и по-добри Сребърни крила! Добър вечер! Нека живи любов, нека расте свет, разшири крила, роче си се лет. Нека живи любов, нека боле си, као първи путь.